Добромир Донков се казвам аз. Назначен съм от, с решение на предишния общински съвет за член на борда и на заседание на борда съм избран за председател на борда на директорите на Топлофикация Шумен. Това са едно от условията, които са поставени по договора, който е рамковия договор между потенциалните инвеститори Титан Пауър, РВЕ и Топлофикация Шумен. Като страна има и община Шумен. Къде е лицето Дечев? Излезе. Аз искам да благодаря на кмета, който адвокатства на проекта за топлофикация, въпреки че ние, между другото, не се нуждаем според мен от това нещо. Не знам колко време разполагате и колко сте настроени да слушате. Мисля, че този пасквил, който притежавам аз, ето това нещо, докладна записка. Ако искате, мога точка по точка да го разглеждам с вас. Ако искате, мога да продължим, да ви дам само рамково как са направени нещата и вие да знаете горе-долу какъв е, каква е общата ситуация. Сега искам да се извиня от името на лицето Дечев за направната комисия, който каза, че договорът бил много завъртян и не може да се разбере. Предполагам, че правната комисия разполага с достатъчно добре подготвени юристи, които могат да се правят всякакви договори. Може би по... не омаловажава вашите познания, просто за него е по-сложен. Сега тук единственото нещо, което мога да кажа по тази докладна записка е: уважаеми господа общински съветници, аз се казвам Добромир Донков и можете да ме намерите по всяко време, ако решите. По всички въпроси, които са свързани с състоянието на Топлофикация Шумен ЕАД, може да получите абсолютно коректна информация. За състоянието на отчета и време и предварителният баланс на дружеството, който беше изготвен по наше настояване и беше представен в съда на предишното дело, може да се запознаете от сайта на Топлофикация Шумен. Там наистина може да видите цифрите, които са за 2011 година. Този документ представлява описание на движението хвърляне на боб за това какво се случва в Топлофикация Шумен. Тук има по прогнозни данни от 2010 година, където няма участие на частен инвеститор, ние предполагаме, че Топлофикация Шумен бла-бла-бла и много зле. Дайте да видим, има документи. Нали, това може някой, например, да кажем да гледа на кафе или да хвърля боб. Как нормално ли е това изказване на човек, доктор на икономическите науки, който застави и казва: анализът на финансовото състояние на дружеството е извършен на основата на годишния финансов отчет за 2010 година. Без да имате допълнителна информация, каква констатация може да дадете? Това е на уважение към всички останали членове на комисията. Аз не знам колко човек са го писали това нещо, но тук има неща, които въобще не кореспондират с истината. Другото нещо, което е, анализът на това финансово състояние представлява копи-пейст. Т.е. копирано финансово състояние, което господин Дечев извърши от 2009 година за Топлофикация Шумен. В документите, които притежава в Топлофикация Шумен и за изплатените му парични средства, заедно с декларацията за неоповестяване на всякаква информация като правен субект тогава, господин Дечев би трябвало в момента, в който го назначите за председател на тази комисия, си направи самоотвод или да сезира комисията за конфликт на интереси в общинския съвет. Наблюдавам изявления на други членове на комисията, които започват с ехидно представяне да дават констатации за това какво доверие може да се има на Титан Пауър или не. Тъй като от времето на Тома Неверни е око да види, ръка да пипне, организирам туристическо посещение с автобус на Топлофикация Шумен, пипане на турбини и котел, доставени от страна на РВЕ в двора на Топлофикация Шумен. Ако някой иска да се убеди в това какво е направило дружеството до момента, говоря за РВ, не за Топлофикация Шумен, защото тук има поредната, не знам как да го наричам вече, дружеството инвестирало 92 000 лева за последната, за 2011 година. Ние говорим за Топлофикация Шумен. Къде има изискване Топлофикация Шумен да инвестира 1 лев за производство на когенерация?
Вие като гласувахте това, част от вас не са били, но част от вас са били в предишния парламент. Ние какво говорихме? Топлофикация Шумен. Няма да има никакво натоварване от гледна точка на това как тя ще наложи новия тип на производство в когенерационни мощности. Какво искате от топлофикация Шумен да инвестира? Тук Стела търси на този телефон, ако може да го вземете. Този телефон. Значи, тук има написани 92 000 лева от страна на топлофикация Шумен. Да, топлофикация Шумен извършва планови ремонти, лизингови компенсатори и така нататък. Добре, извършва ги тя, няма инвестиции в нови технологии. Няма. Защото РВЕ притежава същите документи, всички налични документи, които са необходими да видите. Там има договор за доставка, турбини, какъв тип оборудване, какво произвеждат, как се доставят, как се монтират, колко пари струват, как са докарани и къде се намират в момента. В двора на топлофикация Шумен ЕАД. Да, в двора и със собственост на РВЕ. Ако искате, може по договор за финансов лизинг, който е оправен между РВЕ и топлофикация, ви предоставя на топлофикация. Ако искате да го гледате в топлофикация като вариант. И ако топлофикация има 1 860 000 евро, плюс още 82 400 евро за транспорт. Монтажа не го включваме. Значи тия три малки турбини по мегават и половина, плюс котел утилизатор с допълнителна горелка, могат да осигурят половината от необходимото топлоподаване в Шумен, плюс доставка на гореща вода през летните месеци, която ще бъде на цена, например, така около 7 лева. Да, аз съм виновен заради това, че не успях да се справя и да пусна в нормалния отоплителен сезон топлофикация Шумен. Така е. И каквото и да се извинявам, извинението е нецензурно нещо, ще да кажа, всеки си го носи. Въпросът е такъв, аз не съм дошъл тук да се извинявам пред вас. Да, имам определени трудности, не се случват определени неща и така нататък. Нито искам от господин Комета, например, да кажем да ми хода от тайство. Искам каквото може да се помогне. И мога да ви кажа за цялото нещо, по времето на целия предишен общински съвет и след това след изборите, единственият човек, с изключение да кажем на изпълнителната, на общинската администрация, който дойде и попита не мене лично, а Зайков, с какво да помогна от представителя на общинския съвет, беше професор Добрин Добрев. Нали, човек, който въобще изключваме никакви технологични задължения да познава процеси и топлофикация и така нататък. Това беше човек, който дойде и попита от целия общински съвет, на момчета, дайте нещо, ако мога аз да помогна. Така че тук това, което се излиза, например, да кажем като решение, добре, само че имате възможност да се запознавате, предишния общински съвет имаше възможност да дойде да се запознае. Второто нещо, което е, не искам в момента, ще получите утре или други ден, за другите лица от комисията, които са в конфликт на интереси с топлофикация, които са изпълнявали определени правни задължения, които имат определени задължения към топлофикация с определените резултати за дейността. Тоест, поради неявяване, например, да кажем 28 пъти еди къде си, в еди кой си съд, има загубени 28 дела. Нали, това предполага един човек, като погледне веднага, че се случват такива неща и знае какво е правил с топлофикация, казва, не, не искам участвам в тази комисия. Аз имам конфликт на интереси. Нали, това е доблестно отношение. Не да подиграваш ти там пауър или какво ще няма да се случи. Ми като няма да се случи, сега в момента ви казвам, ето сам извънът, докато съм тук при вас. Значи аз бегам в София, върнах се специално, за да уважа вас, защото вие сте на общинския съвет и с вас не сме се виждали. А в момента се товари парната турбина за топлофикация Шумен, която трябва да смени тези години, които са монтирани 63-та, тези турбини, за да може да влезе в друг коефициент на полезно действие на работа и да може да оправдаеме това, което Булгаргаз иска от нас. А Булгаргаз иска не само пари, а иска наистина паричен поток. Тоест, в момента, в който влезе газа, после да се види откъде тия пари ще се дадат. Защото иначе 30 000 лева на денонощие. Това е загубата, която в момента, ако пуснем топлофикация, се реализира. 30 000 лева на денонощие. 30 дни са 1 милион. Ако не се направи промяната на тия неща, вътре, които са като технологични съоръжения, как тази топлофикация може да влезе да работи? И на всичкото отгоре, след разговорите ми с Иво Иванов и Митко Борисов, турбината, която ще дойде в момента от Германия, която е сега се товари,
и утре ще товарят другата част, ще бъде предоставена на Топлофикация безвъзмездно. Нали? В момента, в който дойде турбината, ще помоля камионите да застанат, колегите, които са журналисти, да дойдат да снимат, да видят какво влиза и след това, например, да камера да го публикуват това нещо, да се види какво влиза. Ако искат, с фотоапарата, долу има туроператор, казва се Тунев, инженер Тунев, той може да ги разведе и да покаже какво е докарано и какво се случва. Колеги, много ми моля за внимание, да не слушам господин. Ако започвам да ви досаждам с всички тези неща, значи другото нещо, което е. Общата сума, значи турбината, която... Ето го и господин Дечев. Другата сума, която е инвестирана, значи говорим 1 860 000 евро от страна на РВЕ, сега ще дойде турбина, която струва 1 460 000 евро от страна на Titan Power. Обща сума, айде да го кажем 6 милиона и половина лева. Вие дали сте питали тук е лицето Иван Кунев, дългогодишен директор на Топлофикация? От 91-а година някой дал ли е за това дружество 1 лев? Да е дошъл да каже, аз нещо ще подпомогна на това дружество 1 лев. Ако вие мислите, че аз нямам, например, икономически ущърп от това, че не мога да осъществя подаването на нормалното топоводаване в Шумен, дълбоко се лъжите. Става въпрос, аз съм платил едни пари, които имам възможност да платя, останалите пари са взети като гаранция, под форма на кредит и така нататък, за които на всеко 15 число ще плащам лихва, мога да ви я споделя, 59 700 лева. За това, че не работи, защото имаше гратисен период в размер на 5 месеца, който ние не можахме да се справим. Да, нали, това са икономическата страна на нещата. По-лошата страна на нещата е, че хората нямат парано. Другото нещо, което е, за да продължим по това нещо. В момента, в който ние влезахме в владение на Топлофикация Шумен, се случи февруари месец миналата година. Миналата година, февруари месец, предвижда, не искам да влизам в юридически термини, защото не съм запознат, мога да се изложа, предвижда, че трябваше да има едно плащане, което да е осъществено от Топлофикация Шумен към Булгаргаз, което е с 3 месеца преди влизането ни в Топлофикация Шумен. Има юридическа терминология, какво, как, защо и как е минало. Второто нещо, което е договора, който е свързан, анекса към договора за изплащане на тези задължения, предвижда изплащане на задълженията на Топлофикация Шумен в споразумението, сключено с Булгаргаз между обектите Топлофикация Шумен и Булгаргаз, или друго такова, което е между новите управляващи и Булгаргаз. Сега в Булгаргаз влизаме в един затворен кръг. Ако не сложиме турбините, не ви дадеме газ. Организирайте ни банкова гаранция. Да, ама ние като организираме банкова гаранция, вие ни обявявате в несъстоятелност как да организираме банковата гаранция. Добре, дайте още пари или направете нещо друго, за да може ние да ви пуснем газа. И казвам, добре, даваме банкова гаранция, дърпате иска за несъстоятелност и ние и продължаваме да работим по плана. Те казват, не, трябва да се инсталирате и турбини, защото иначе нямате наличие на паричен поток. Добре, нямаме наличие на паричен поток. Другото нещо, което е. Не искам, искам да помоля и кмета, той също го няма. Не, това е бъдки. Аз слушам. Значи искам да помоля господин кмета да не ми ходотайства. И сега ще ви кажа защо. Вие в момента на база на това нещо взимате едни две решения, които не искам да им дам квалификация и да ги класифицирам. Вариант първи и вариант втори. Аз, например, съм много съгласен на вариант втори. И ще ви кажа защо. Първо, защото вече не става въпрос за икономически интереси, а става въпрос за така нареченото личен ангажимент към това какво си поел като задължение. Сега ще ви кажа следното нещо. В момента, в който ние влезохме в Топлофикация Шумен, искахме една справка с подобни въпроси, която трябваше да бъде представена от бивш изпълнителен директор Христо Христов. Тази справка я чакам до ден днешен. Помолих лицето Дечев да ми даде такава подобна справка. Той каза, че при него също той не разполага с такава. Сега да ви кажа каква е фактическата ситуация. В момента, в който ние влизаме в Топлофикация Шумен на сляпо, миналата година след уговорките,
които бяха направени тук, след изменение 6 пъти на договора, рамковия договор за доставка на топлинна енергия, за който сме се съгласили с това, което вие предложихте от страна на общината, с което, например, сте ограничили възможността от издаване на, от използване на активи за издаване на гаранции срещу доставка на газ и така нататък. И най-важното нещо, вътре в този договор, който е джирото на акциите на Топлофикация Шумен, пише РВЕ и Титан Пауър, Добромирчо и Димитър не могат да обявяват Топлофикация Шумен в несъстоятелност. Вие казвате, нали, тук имаше едно питане, как така вие ще го обявите в несъстоятелност? Не, аз не мога да го обявя. Може да го обяви може да го обяви кредитора на Топлофикация, може да го обяви Булгаргаз и може да го обявите вие по ваше решение по преценка. Сега какво се случва? Топлофикация Шумен, съгласно протоколите подписани с Булгаргаз от предишните ръководства, има ангажимент, който е горе-долу 17 милиона лева. Например, така го каме, там има едни лихви върху лихви, жалят се, те са 8 милиона, 9 милиона ние и така. Ще го видите, всичко е написано. Приемаме, че са 17 милиона. Ние получаваме справка, която е справка не само от Топлофикация Шумен, а получаваме справка от Агенция за приватизация, в която се казва така: несъбираеми вземания 9 милиона и 600 хиляди. Влизаме в Топлофикация Шумен и какво се оказва? Дълга си е, даже дълга беше 14, той се оказа 17, оказа се, че несъбраните вземания са не са 9 милиона и 600 хиляди лева, а са 850 хиляди лева. Нали, като направим проста аритметка отдолу, се оказва една заблуда от 9 милиона лева. Тази заблуда не е малка според мен. Второто нещо, което е, появявайки се в Топлофикация Шумен като какъвто и да е правен субект, ние управляваме Топлофикация Шумен с цел да не се случи най-лошото с Топлофикация Шумен, което вече се е случило от 2001 година, а и от докладите на господин Дечев се вижда, че същото е и 2005 и 2009 година. Тоест, дружеството практически е в фалит. И сега в момента какво разглеждаме и какво виновно и така нататък, и всичките други неща, които могат да се случат и да ни ги дадете нас. Да, аз съм съгласен, дайте го на прокуратурата и съм съгласен с вашето решение и вашето предложение. Защо? Защото това е орган, който ще установи точната сума на разходите като инвестиции, направена от РВЕ. Нали, ние можем да му дадем такива данни на прокуратурата, тъй като тя е такъв орган, който може да изиска от нас и ние сме длъжни да й предоставим цялата информация дори за Титан Пауър и за РВЕ, не само за Топлофикация Шумен. Второто нещо, което е, виновност по каквото и да е нещо на нещо, което няма нищо, ми добре. Нали? Може би сме виновни и за това нещо. Третото нещо, което е, ако вие гласувате несъстоятелност или приемете решение, тук пише за ликвидация на Топлофикация Шумен, аз съм човека, който ще продължа да се занимавам с Топлофикация Шумен. Това е решение и на Титан Пауър и на партньорите, които са в Титан. Като направим следното нещо. Отидем на директни преговори с кредитора, който ще обяви несъстоятелността на Топлофикация Шумен. Но тогава ще се лишиме от нашите срещи тук в Общинския съвет. Просто защото кредитора ще го продаде. Няма да дадеме, например, да кажем 17 милиона на Булгаргаз, ще дадеме 2. И оттам нататък стоеността на това топлофикационно дружество преминава в наши ръце, без да има нужда да плащаме никакви стари задължения, тъй като дружеството е в ликвидация. Така че кмета, разбирам, господин кмета, е вашето желание да се случи бързо проекта, но от икономическа гледна точка ние не сме заинтересовани наистина това нещо да не се обяви в ликвидация. Тоест, ако Общинския съвет приеме, че е необходимо да приключите едно нещо, което съществува вече толкова години, за нас е добре. Нямам нищо против такова ваше решение и не искам да го оспорвам по никакъв начин. От икономическа гледна точка, аз мисля, че горе-долу разбирате за какво става въпрос. Другото нещо, което е, има едно писмо от Министерство на околната среда и водите, в което се казва, че не може да бъдат продължени от страна на Топлофикация тия неща. Аз ще ви дам копия от документите, които представляват моята скромна кореспонденция с Министерство на околната среда и водите,
за всеки един предприет от мене ход от страна Титан Пауър, който не е от страна на Топлофикация Шумен, в който се казва така: моля да бъдат временно изведени от експлоатация котел едно, който не работи по принцип, ама се води в КПКЗ, и на негово място да бъдат включени котела на котела и газовите турбини, които са собственост на РВ и се намират на територията на Топлофикация Шумен и се намират под контрола на едно комплексно разрешително. Не виждам къде е проблема. Да спреш, да изведеш от временно експлоатация един неработещ котел и да го замести с нещо работещо, аз лично да ви кажа, не виждам къде е проблем. Явно има някакъв проблем. И този проблем се забави като отговор над 3 месеца. Това са датите. Аз мога да ви дам и ще ви дам копия от тези писма, които са входирани лично от мене. Това каква е комуникацията между Топлофикация Шумен и Министерство на околната среда и водите, има отговорно лице, седи отзад в ляво, господин Димитър Заковска. И той ще ви обясни, ако решите да го питате. Не е много по обяснението. Не искам излишно да ви натварям повече. Ситуацията е такава. Има 3 турбини Кавазаки по 1,5 мегавата заедно с един котел-утилизатор. Тези 3 турбини по 1,5 мегавата представляват 4,5 мегавата електрическа мощност, газови турбини, low NOx, т.е. влизат във всички нормативни така и еди какво си изискване. Турбините са рециклирани. Тук поне се пита постоянно. Значи турбините са заменени, ако мога да се каже рециклаж, на една газова турбина. Газовата турбина притежава генератор и отпред има газова турбина, която е подобна на самолет. Значи генератора, понеже не може какво да му се случи, освен ако не пробие и трябва да се ремонтира, при закупуване на подобно съоръжение единственото старо нещо е така наречената обвивка отвънка или така наречения контейнер и управлението. Ако приемем, че генератора също е старо нещо, може и генератора да го насложим. Газовата турбина се подменя в момента, в който изтече срока ремонтния или се прави така наречен major overhaul, основен ремонт. Тези газови турбини вътре, които са в Топлофикация, са с подменени горещи части, т.е. горивните двигатели са подменени. Турбините представляват готово съоръжение за пускане в експлоатация и заради това, защото са направени такъв рециклаж, цената им е такава смешна за подобен род оборудване. Същите неща, ако отиваме да ги купуваме нови, ще струват над 6,5 евра. Затова сме ги взели тия, защото не разполагаме с неограничен финансов ресурс. То е елементарно. И искаме да пуснем нещо да работи. Ако тръгне, вече знаем какво да направим. Тук има и едни неща, които са за това как е учредявано право, защо и не е учредявано. Сега да ви кажа, след решението, което вие приехте за учредяване право на строеж, искаме да учредим такова право на строеж, 42 декара в общата площадка. Ми то е по-скъпо правото на строеж, отколкото беше предложение 4 пъти, отколкото предложението на Агенция за приватизация за закупуване на Топлофикация Шумен. Не знам как стават тия неща, но това беше това, и имаме документ за това нещо. Цената беше, например, да кажем, от уговорката за Агенция за приватизация. Има хора тук от вас, които може би са присъствени на това нещо. Не знам, не мисля, че въобще има да коментирам. Целият предварителен отчет за 2011 година е качен на сайта на Топлофикация Шумен. Публични данни. Всичко вътре е написано. И мога да ви кажа единственото нещо, което сме справили. Който и да дойде, който и да реши, каквото и да поиска да направи, той вече няма да може да даде за Топлофикация Шумен жълти стотинки. Това е. И лобитата, които някой може би обслужва, мога да им кажа само едно нещо. Дори да ликвидират, да вземете решение за ликвидация на Топлофикация Шумен. Човека, който дойде и поиска да вземе трабата за доставка на газ на град Шумен, плюс паропроводи, всичките неща, които са вътре като обекти в Топлофикация Шумен, вече не може да ги вземе за малки стотинки и вие ще видите защо, като се запознаете с този баланс на дружеството. Защото е преминато към всички необходими разпоредби, които са международно осъществяване, и вътре в този баланс ще погледнете какво се случва. Значи Топлофикация вече не струва 1 милион лева или 1,5 милиона. Струва други пари. Като се запознаете с баланса, може пак да говорим. Ако ви е приятно. Ако не ви е приятно, не ме канете, няма да идвам. Да не ви ангажирам повече, благодаря ви. Всички въпроси, които са тук, пише, че има затворени врати.
и не, е даден, и не са дадени данни. Само кажете кой лично не ви е дал данни или ви е затворил вратата с топофикация. А това е мой ангажимент, аз се разправям с него, не вие. Само това. Господин, съжалявам, господин Кадев. За реплика, да. Председател на Временната комисия, Сатур Гечев. Да, съвсем както, не уточняващо. Винаги сме имали сериозна дискусия с господин Гечев и се радвам, че още повече трябва се радвам, ако беше в комисията, защото там могат да се добавят документи и така. Можехте да ме поканите, господин Гечев. Разбира се. Аз мисля, че бяхте се оговорили с това за вече на комисията вчера. Но оставете подробности. Сега първо. Искам да кажа, не знам къде го това рема, че имам копипейс на доклада, гарантирам, че няма такова и ако вие дадете един ваш представител и аз, който да е друг, ще го проверим, ако има една страница копипейс, аз казвам пред журналистите. Една каса го иска да дам аз, но който вие определите и той ще е. Не употребя. Много трябва, но просто няма такова нещо, стига сте до това. Второ, наистина няма актуална целта, това е лично казвам. Но за това се прави едно на комисията. Лицето, което ни предостави информация, се нарича изпълнителен директор господин Зайков. Ние на комисията отиде на место с въпросите си и така нататък. Така че не се сърдете, вероятно имате право да правите каква състоятелност. Ние също се направим. Не знаем актуалното състояние и доколко са уважени интересите ни, ние правим констатации на база на цялата информация, която ви имаме. Споделям вашето становище, че действително състоянието се оказа малко по-сложно, колкото и вие сте мерите състояние, както и ние. Но все пак, вие като влязахте, те въпроси, които сте ги зададете на член Христов, те да имаме работа, те са намерили отговор, докато въпросите на Общински съвет, които той ги зададе, съм ги мисля вас, те намериха отговор поради липсата на информация. Това е. Благодаря. Извинявам се много, господин Зайков, искаше за... Не, не, аз имам право на дуплика, нали така беше? Да. Благодаря на господин Дечев, само да кажа извинете, господин председател. Господин Дечев, имам една молба към вас. Ако намерите лицето Максим Иванов, защото не съм го виждал от февруари месец миналата година, ще взема решение на съвета на директорите да накажа Зайков с нещо. За това, че не ви предоставя документация. Обаче трябва да ми съдействате да намеря Максим Иванов. Третия член от съвета на директорите. Това ще бъде следващото ми предложение до Общинския съвет да смените с човек, който е наистина ангажиран с проблемите на топофикация и присъства. И присъства в топофикация Шумен. А не присъства само пред банкомата при получаване на заплата. Извинявайте, но декларацията на вас е много пред комисия, че изобщо не сте го информирали кое е заседание. Сам някой се пак не е част. Ако лицето Максим Иванов беше благоволил да посети дружеството топофикация Шумен ЕАД. На таблото, което се намира в дясно от входа, има едно огромно нещо. Първо, това не е сватба да го кана. Това е дружеството топофикация Шумен ЕАД. И ако той проявява интерес, може да намери по всяко време. Казват, вътре пише така: заседание на борда на директори на топофикация Шумен се провежда всеки предпоследен четвъртък от месеца, освен ако няма изрично указание, че няма да има такова. Значи, посещаването в топофикация на Максим Иванов и обръщането на дясно му дава възможност за информация пълна, когато той трябва да бъде в топофикация по задължение. Един момент, господин Петков и господин Петков беше предоставен. Господин професор Колев, аз съм поискал думата като Общинския съветник, вие давате на другите думата. Ема реплики са репликите към Общинския съвет. За изказване или за реплика? За изказване. Еми като за изказване ще изчакате, защото в момента има реплики. Много ви моля. Мен предложил. Господин Пламен Петков, ако обича за реплика.